Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Car for Sale Simulator. След дългото чакане, най-после новият апдейт е тук. А преди да правим каквото и да било, ако желаете още епизоди на играта, не забравяйте да счупите лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Освен това, да ви напомня, че утре вечер в 19.00 в стрим канала ще бъде първата битка на FIVACOM Game On, аз срещу Цецо Хевана. Като тогава ще разберете и кой ще бъде другият стример, който ще се включи в моят отбор. И плюс това, около 30 човека от вас ще имат възможността да играят за мой отбор и да ми помогнат да го победим в битката по ABA Gaming. Така че хората, които се чувстват добри на Майнкрафт и на копаене, добре са дошли в мой отбор. Разбира се, ще има и класация за хората, които са се справили най-добре, така че ще ви бъда благодарен, ако дойдете и ме подкрепите. А сега нека ви покажа и новият хът. Както виждате, тук всичко изглежда по различен начин. Опа, как лагна. Има си хаз да не лагне. Така, мисля, че колите вече се мият доста по-смут. Или поне така ми изглежда. А, тези тук си измити. Че тази защо не беше? А, колегата, моите коли ги мие, обаче не и тези в магазина. Освен това, другото брутално нещо, което са добавили в играта, е да мога да си пускам колите на аукционите. Така че вече не само ще мога да купувам на аукцион, ами ще мога и да продавам. Освен това, скил менюто изглежда по различен начин. И какво става тука? Това е да движи по-бързо. И останалите неща. Общо, взето май не са добавили абсолютно нищо ново тук. Мога да пия биричка. Това преди не си спомням дали го имаше, но нека пинем. Защо не? Искам да видя дали е различно да карам пиян. О, да. То ходенето е различно. Оле, майко. Добре. Нека пина още малко. И да се прибера с колата до вкъщи. С кое да се прибера от всичкото. Оле, о, той има още една бутилка. God damn. Добре. Ще изпия още една. И поне на половината, че ако я изпия, най-вероятно няма да се събудя. Ето така. Качваме се в колата. Влизаме на first person. Хи-хи. То няма разлика. Обаче са пипали нещо по камерата и аз не виждам пътя така. Трябва да карам на third person. Много странно. Тук има някакви 2-3 колички, срещу които мога да се пусна. Както гледам, я да видим. За 4600, това е доста добро предложение. Тук много малко и тук ще бъде изключително малко. Добре, пускаме се пияни на състезание. Айде, да те видим, братле. 4 бона. Нищо, че аз съм 4 милиона. Последният път тук нещо май беше бъгнало. И загубих, защото бях дисквалифициран. Добре, палим. Ставам на старта. И потеглям. Тя да не би да се оправили ботовете. Не съвсем. Аз направо го съсипах. Добре. Подобрили са ги. По принцип няма да е зле да направят някаква ранг система, в която колкото повече ги бия, толкова по-трудни да ми стават. Нали, на база и на колата, която карам, да, защото не може да дойда с най-бавната кола и пича да не би даде никакъв шанс. Защото в момента този имаше нитро, пък аз нямах. Или поне да виждам какви са им колите и какви работи имат по тях. То май сега го има това всъщност. Не съм сигурен. Добре, отиваме да нанкаме. А, тия да не са променили кафето, бе? Аз от толкова време не съм идвал тук, че дори не помня как изглеждаше. Уля-ля. За да ръвъртле. Да, нека ти продам тия части. Тук отзаде си седи казиното. Аз най-много чакам DLC-то с супер колите.
Това супер много ще бъфне играта, защото ще вкара един куп нови коли. Айде, влизаме в квартала. Аз дори не помня коя беше моята къща. Ама, ще влезем с стил. И дрифтове, ето така. Ей, тук някъде живеех аз, ето я. А? Какво ще кажете? Топ пристигане бих казал. Айде, отиваме да спим. Остана, бе. Все едно някой ми удари колата. Оу, и това са го променили. И сме на плюс. Я да им сега какво имаме. Аукцион. Окей, топа джиско. И направо мисля тази кола да я продам там. Да, знам, че от обикновените, които съм си ги взел да ги карам, и точно поради тази причина мисля да я продам. А пък я ударих малко току-що. Упси. Мали! Тук минах на косъм. Надявам се да няма много щети. Сега майсторът ще каже. Май се увеличили NPC-та или просто аз, защото в принцип не карам, аз използвам градския транспорт и не съм свикнал да има нещо директно при майсторката. Е, вече със сигурност има щети, ако допреди малко нямаше. Влязох с твърде висока скорост в този завой. Ай, приятел, оправяй. Аз през това време ще я замия. Поле, готово. Сега трябва да видя как да я пусна на аукцион. Обаче това си нямам представа как се случва. А защо имаше и гъба? Аз тая гъба не съм я използвал от хилядолетия. Ей, за там ми е чукчето, ама те там нищо не докарват, братче. Айде към, айде към аукциона. А, какво е това ламбо, бе? Ох, той да не е мое? А така... Това е мое? Кука? Аз съм забравил. С дрифт кит. Иха, ламбо за дрифтене. Добре, слагаме ето тази... Я да видим. Колата на 100% ли е изрядна? Малко боята не е, ама нищо. Зареждам я догоре и пускаме този мустанг на аукцион. Аз съм я купил за 38 000 и мога да съм от минус 5 до 5% печалба. То за всички коли е така. Добре, пускаме го. И не знам дали ще ми стигне времето да оправя това ламбо бързо. Имам адски малко време. Мали, то дрифти като ненормално. Смазах я. Мадре мия. Няколко секунди имам, 60. Трябва да бъда изключително бърз, майсторе, и ти. Айде. Май няма да успея обаче. Защото ще трябва да я тунинговам също. Колата е чиста. Не мога да проверя нищо. Той приключи. Ама сега, докато я изкарам, искам да бъде и пребоя дисана. Никакъв шанс да успея. Не. Добре. 2 бона за боя. Господи. С нея ще отида до аукциона. Да внимавам, че в началото гледайте какво прави. 9 секунди до началото. Вай, 5, 4, 3, 2, 1. Започва се. Така, първата кола не ме интересува. Някакъв пернишки голф е. И това са го променили. Добре. От 77-ма. Майко мила. Ами знаете ли какво? Ще играем за нея. Ние имаме по-модерен голф, ама то ще е по-готин. Ретро голф, бате. Ще го нацепим като животно. Черния кошмар. Ще хвърна много сажди. Абе, спрете да надава тя така. Купихме топ голфа. Това не е ли моята кола? Това е моята кола. О да, започва от 19 000.
А! Що е мръсна, бе? Аз се измих! Бай... Аз... Колко 38 палки ли бях набил за нея? Май ще избие, добре! Добре! Излизаме напред! 2000! Ууу, това ще го купуваме! Това ще го купуваме! 120 000! Често казано, не знам защо са го направили само до 5% печалба, като аз по принцип излизам на много по-голяма печалба, ако я продам на магазина. И последното BMW не мисля, че ме интересува. Нека се седи. Отиваме да оправим ламбото. Днес ще продаваме абсолютно всичко само на аукциони. И то как ще му дай 100 голфей? То само заради новият апдейт, не заради друго. Така, здравей шефе, дай сега да оправим колата. Това не знам дали има значение, но ще го купя колкото да е купено. Ето това, джантите. Имаме ли някоя друга готина джанта? Е, тия са много добри. Ето така, черни. Това ще го направим черно. Черно с... Къде е червеното, бе? Ето така. Някакви готини гуми. Не, от гумите не са добавили нищо интересно. Модификации. Страничното огледало има си специално за ламбо. Ей, как не ми дава. Добре, и това ще вземем. Вулан, леле, как може да е той, бе? Мале, то всеки е ужасен. Повече вулани. Взимаме този, защото и обикновения е просто мега зле. Седалки. Седалки. Червени. Отиваме отзад. Ауспусите. Да видим. О, е тия. Големите. Спойлер. Ох, не мисля, че тук ще си има хубав спойлер. Но е добре да сложим все пак. Казах, че ще го правя черно. Така че черен. Седалките ги избрахме. Остана само номера отзад. Айде ще направим... Ще направим едно готино немско ламбо. И оставяме оригиналният номер, тъй като ми харесва, честно казано. При това доста. И... Китс. Слагаме рейс кит. Няма да е дрифтърско. ABS, турбинки. Модификациите ги направихме. Car settings. Всичко си остава така. Всъщност, мога да го свърля като че ли малко надолу. Даже... Много надолу мога да го сваля. Ето така. Все пак е ламбо. О, да. Бе, той бял не е никак зле между другото. Ама... Искам да е черен звяр. Така. Това сега ще струва много пари. Оле-ле. 20 палки. Уля-ля. Какво бижу само? Това ще изкърти на аукциона, как мислите? Колко сме набили... Колко сме набили в него? Почти 500 бона. Така, сега. Този голф, я да го видим дали всичко му е наред. Да, а! Има някаква... Минимална щета. Ох, хванаме алергията от него. Дайте да видим... Майсторите дали ще я оправят. Да, единият фар не свети. Това е готино. Ударен е. Ама... Те са спряли работа за днес. Мен малко ме извикаха и забравих да паузирам играта за жалост и денят явно е минал. А там защо имам две коли? О, да, аз купих голфчето и... Порошето забравих. Еми, голфчето си го правя за мен. Прошето отива за продажба. Едно
прекрасно Порше. Той е голф, даже не мисля, че трябва да бъде почистван. Така сръждата е по-готин. Къде още си мръсен, бе? Добре. Я да те подпукам. Палим. Айде, дай му. Ихи, как върви? Добре, камерата при него работи като хората. Това е важно. Някакъв мигач пуснах, аз без дискам. Ето така. Върви, върви. Супер, при това си върви. Ще ги късам на състезанията с този стар пернишки голф. Нека докараме сега и другата кола. Аз трябваше с камиона да си я докарам. Ма не се усетих. Нищо, поне е близо. А утре пък най-вероятно ще има маркетплейс, така че ще успея да купя още някоя кола. То накрая целият аукцион ще бъде само от мои коли. А дали... О, какво стана, бе? Просто двигателят на тая придруса при паленето. Това не е добре. Нищо, тя е запродан. Така не я вкарвам пък тук. И отиваме да спинкаме. Щях да кажа спирката ли са махнали. Ама ето я тук. Така. О, аз съм си забравил входната врата отворена. Добре, че не живея в някакъв мега лукс. Че да не ме ограбят. Да, аз какво ви казах. Маркетплейс е отворен. Добре. Директно отивам на там, за да видя дали има какво да се купи. Направо да го изпращам към вкъщи. Стари, стари, още едно такова Порше. Добре, братле. Колко даваш? Аз знам, че за 139 би ми го дал. Нали така? Дели как се поклащаш. А така... Взехме го. Изпращаме го натам. Какъв е този гигант, бе? Оле майко, това колко струва? А, не, е много скъпо. Още един такъв. И от другите коли не съм заинтересован, така че давайте да се връщаме и да бачкаме. Защото на следващия ден ще има най-вероятно аукцион и трябва да сме готови и да го препълним. Управили са доста бъгове, което е важно, че знаете как... О, това му няма нищо. Прекрасно. А другото имаше само една дръскотинка май. 7 долара ми взеха. Та да, казвах, че знаете колко много обичам да бъгвам игрите. Тука... той е златен, той е голф, бе. То няма нищо за правене по него. Красота. Направо го оставям отстрани. Дайте да вземем Поршето, тъй като и то ще бъде запродан. И сигурно 1 милион ще изкараме. Заедно с ламбото, с Поршето. Само да не се спава на кола сега, че ще бъде интересно. Добре. Айде, майсторе, тук имаш работа обаче. Този голф е готов. Той директно към аукциона. Сега ще ни блъсне ли кола, мале. За малко. Опалянка. То това по-скоро ще стане като някакъв музей. Давайте да тунинговаме това. Айде, шефе. Слагай светлините. Дисковете. Кои да са, кои да са. Оле-ле. Ето тези. Гумите не ги пипаме. Ох, тук е някоя по-голяма джанта. Няма ли такава? Ей, да му се не види. Е, това е малко ретро. Та речем, ето тази. В сиво обаче искам да бъде. Е, това пък много сиво, бе. Да, нещо такова. Ето така. Сложим дисковите апарати. Модификации. Ей, забравих, че мога да затъмня прозорците. Но колко се затъмняват? Един господ знае. Вуана вътре си е добре на тази. Седалките са топ. Номера отзад, Тексас. Това ще го променим. Ето така. Прочетете го наобратно. Тексас, за да си остане същото къде е. Ето.
Що ме разсмелих? Готово. Ауспухът трябва малко по-малък, че нещо... Този беше твърде голям. Спойлер? Спойлер върху спойлера. Разработчиците на играта са извратени просто. Какви са тия работи? Страничното огледало си е топ. Китс, ето така. Добавяме витро. Рейсинг. И да свалим окачването надолу. Че нещо... И това е вдигнато до небето. Айде, не чак толкова надолу, ама... Всъщност предното е... Окей, да е така. Ай, замото ще го смъкнем. Ето така. И това е с тази кола. Готови сме с нея. Както видяхте, имаме две такива обаче. Боята не мисля да се занимавам да я сменям. Тъй като така си изглежда супер по принцип. Има си ретро вид, само че трябва да бъде пребоятисана и ремонтирана. Дали ще успея да се справя с всички неща преди майсторите да си тръгнат обаче. О, то е същия цвят като голфа. Ранка, обаче седалките са много яки вътре. Айде майсторе, бачкай. Направо тука я оставяй. Сега. Тази тук, освен че трябва да бъде пребоядисана, трябва да бъде и измита. Пърля. Добре. Ще стигнем с цялата работа. Няма да се притеснявате. Чайте да пина малко биричка. Опаля, продължаваме с работата. Да я поизмием. Така леко под наклон. Колата е измита, супер. Изведнъж пиянството го няма. Надявам се това нещо да бъде оправено. Те сигурно тотално са забравили, че в играта може да се пие и да се кара. Как може в симулатор, в който става дума за коли, когато се напиеш да не си пиян. Опаля. Тук няма да сменям джантите, че много време ще изгубим. Слагаме дискове. Слагаме някакви готини големи накладки. Само че този път ще ги направя сиви. Защото колата ще си остане в бяло. Модификации. Страничните огледала са супер. Влана си беше супер вътре. Седалките и те са същите оригинални. Няма тук фалшиви работи. Номерът не го пипаме. Спойлерът пак излиза някъде от небето. Колко пъти още ще кихна днес? Добавяме нитро. Опалянка. Всичко останало. Това сложено ли? Аха, добре, вече е сложено. И трябва да свалим колата, разбира се. Най-важното. Ето така. Има ли нужда от нещо друго? Не. Тя е готова да бъде продадена на новия собственик. А на мен да ми напълнят всяка с пари. Това там остана само да го боядисаме. Ей, майсторът е взел някаква кочина обаче да оправя. А, всъщност няма нужда. Само трябва да бъде почистено малко. А така, супер. Еми, аз съм готов да спя още сега. Свършихме си работата за деня. Имаме 3 супер коли за продан плюс голфа от Перник. Така че отиваме да ранкаме. Днес ще спим повече от 12 часа. Уху. Добре заслужена почивка бих казал. Га, има ли аукцион? О да, има аукцион. Аз си казах. Щеше да ме сгазиш, бей. Давайте да ги... А всъщност дори не е нужно да ги караме една по една. Просто отивам там и ги пускам. Доста ще ме улеснят с това да не пиша цените и да не се пазаря с клиентите. Но правя по-малка печалба. Добре, здравей шефе. Ще пускаме. Те пускаме. И те пускаме. Какво стана?
О, аз май мога да пускам само една кола. А, това е проблем вече. Нека изчакаме да видим. Колега, как е положението, бе? Има ли кинти? Гледам, май няма. Не си ходил на фризьор скоро. Посадът ти чак през шапката и за Боже Господи. А тук пак този не се е къпал бая време. Добре, добре. Сядам при вас. Хайде бе, аз ще заспя докато почне. Той половината работен ден мина в чакане. Най-после. Сега, ако има само една кола от моите, направо да. Какво е това сега? Audi S4. Преди имаш ли ги? Наистина не си спомням. Пак никъде не съм чел дали има нови коли. Къв твой абуз, бе? Не пише, че има нови коли, така че може би и Golf-а не е нов. И аз просто не си спомням, защото скоро не съм я играл. И сега какво стана? Какво е тази кола, бе? Това е мое? Шевролет? Какво? Кога аз съм пускал такава кола, бе? Хора? Ние мисля, че тук още счупихме играта. Първо, изобщо имал ли съм такава кола? Второ, защо нито една от суперколите, които цъкнах, не са на аукциона? Ламбото е тук. Голфа е тук. Всичко изглежда, че е тук. Добре да се качим нагоре, защото това беше ретро кола. Тая тука се е изсипала поради някаква причина. Много интересно. Какъв беше тоя Шевролет, дето се продаде? What? Наистина нямам никаква представа какво се случи току-що. Но явно добавили са нещо и не са го направили като хората. Поздравления! Давайте сега да снимаме ламбото и да го пускаме за продан, защото очевидно на аукциона няма да стане работата. Трябва да си го продаваме ние. То се е видяло. Така... Поне... То даже и снимката я няма. А то галерията е пълна. И не ми дава да скролвам. God damn. Изтрих си толкова много спомени. Не ви е срам. Безобразници. Пускаме го за 906 000. Lambo Limited Edition. V1. Ето така. Всичко е 10 от 10 на колата. Айде. И чака своя нов собственик. Пускаме и голфът, черният кошмар, който пак нещо не му свети единия фар. Ми... Богом голфче. С единия фар. Ама аз трябва да си отворя лаче магазина, че то клиентите така няма да дойдат. Добре. Сега как се казваше обаче? За да не продам. Голф е. На 5096 км. Той ли е една отгоре? Не. Ето го бе, 2009-та. Опа. Мога ли на български? Е, защо като натисна, че и ми го затваря? Оле. Еми, как да напиша черния кошмар? Така, черният кошмар Перник Едишън. Той си заминава за 42 палки. Ако успея да му взема толкова, ще бъде цяло чудо. Сега тези две бижута трябва да бъдат вкарани вътре. Опа. Клиенти като гледам няма да дойдат. То май забравиха, че продавам коли. Че аз няколко дни като не съм продавал. Тъй става работата то. Тъй става работата. Клиентите ме забравят. Аз голфа не знам дали го заредих догоре обаче. Давайте да пускаме и поршетата.
Опаля. Порше. 300 палки. Опаля. Пуснато. Поне да знам, че съм свършил тази работа и да не се занимавам на следващия ден. Но клиенти наистина не идват. Това е плашещо. Ние скоро затваряме. А никой не се е появил да гледа за колите. Ау. Тук е малко мръсничко това, не знам кога съм го изцапал. Пречисто е. Да го заредим. Стъмни се. Честито. А, дали сега ще мога за повече? Мисля, че му направих повече екстри на него. Да. Само заради, да, само заради джантите ми го вдига до 320 000. Моля. Ретро. Порше. Ето така. God damn. Наистина тези малки детайли имат значение. И то много за цената. Сега ще бъда адски много на загуба. Но утре ги правим... Чакайте, бас, забравих, че продадох кола всъщност. Която дори не знам каква беше и дали беше изобщо моя. Много странно. Да минем през кармаркета. Имаме клиент, вау, те са чакали. А, също Порше, не. Нямам нужда от три такива. Давайте да разкарам първо тия. Ехе, два клиента даже са дошли. Този тук колко дава? Това е мръсно. Как е мръсно, бе? 700 000. Братле, цената по принцип ти е топ. Ама... Колата е чиста. Я пак си помисли. 728, аз не помня колко беше преди малко. Ама... Я да видя този за тебе. 680. Бе, знаеш какво? Ще изчакам още малко. Въпреки, че... Много трудно ще се намери по-висока цена. Оп. Тук пак имаме леко мръсно. 250. 278 000 е твоя, братле. Тафак, той се нави. Той наистина се нави. Тук имаме 300. 208. Да, за тая нямам много надежди, между другото, да я продам за много. Я да видим черният голф. За колко ще бъде продаден. Ще бъде много малко. 29 палки. Той се тръгна. А, има още една жена. 29 мисля, че са изключително добри пари. Чакайте, връщам си думите назад. Тук ще станат 30, 38 000. И ще взема близо цялата сума. What? Невиждано. Тук се репнаха още хора на това ламбо. Мале, колко пари ще изкарам. 680 000, разкарай се. Направо си, тръгвай. Що не те изгоних? Абе, мана, първата оферта беше май... Направо мед. Ама няма. Ние ще се пазарим. Тук колите са топ. И няма да се подам на вашите пазарлъци. Изгоних всички клиенти. Опалянка. Идва един сладур. Който обаче пропуска нашето ламбо. И се запътва към Поршето. Приятелю. Оле. Абе, колегата, нещо много бавно ми е колите. Ама то ние имаме и доста коли, между другото. Така... 220 ти я дам. Ти ми четеш мислите. Мога да те кача до 248 000. Сделка или не? И аз така си помислих. И тази мадама сега ще вземе нашето ламбо за... 750. Ти си изложи, бе. А така, ходи си с тия щупени крака, не се връщай тука. Хайде, моля ти се, бабке.
предложи една хубава сума и да се приключва. Мале, как ме яд, че не я продадох първия път. Опа, двама атакуват едновременно, да видим. Дали някой от тях двамата ще се пребори за тази кола? Не. Поне за сега. Изненадай ме. Добре, нави ме. Не знам дали някой би дал повече, но тук би трябвало да имаме едни спокойно 800 хиляди, но айде да бъдем малко нагли. Знам, че няма да се навие. Той се нави за 820 палки. Дали не са пипали нещо? Не би трябвало да се навие на такава суба. Майко мила. Добре. Този ден ще си легнем мега доволни в 2 часа. Абе, аз се замислям дали да не взема си отворя една истинска автокъща. То с тия продажби на тия коли, гледай какво става. Мале, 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 какви пари само. Сега имаме няколко сметки да си платим, които няма да бъдат никак малко, дам. Данъци, данъци. А ние хора до тук ще приключваме с този епизод. Вие ако желаете още на играта, не забравяйте да пръсте лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Чао, чао. И до утре.